Здравейте хора, аз съм Skydown и днес, както виждате, това е тролфейса, който Криси ни предизвика да го направим. Под смисъл, не го правихме, ако не вярвате, че това е света. Ето тук е светът, който построихме преди. Такива лампите, които бяхме оставили, дори ще покажа в главното меню, че сега сме били в него. Това е тролфейса, майнкрафтския Крис, за да знаеш, да не се обидиш, но просто такъв можах да го направя, понеже другия тролфейс, опитах я там някъде да го направя, но го запалих, понеже не се получи. Как съм го направил, защото аз съм с този скин, но опитах се да направя малък, нали, не съм направил цялото тяло, защото ми се занимаваше. Иначе това е като за цяло, понеже не е най-добрия, но пак го бива. И това ще всичко. Предлагайте долу в коментарите какво още да построя. И чао, това ще всичко. Това ще всичко.